И какво става, хора? В днешното видео ще довършим поредицата на Clash Royale, а именно стигам до 14-та арена, или поне се опитвам да стигна. Да видим дали в този епизод ще успея да стигна, защото в миналия епизод успях да направя 2 победи общо и не играх зле, но можеше и по-добре. И мисля в този епизод да се представя по-добре, така да го кажем, и да се опитам да стигна 14-та арена. И само за извинявам се много, и само за 2 епизода да направя 14-та арена. Нека да започваме. Така, пича тук има 4541 копи. Мале, брат, какво прави той, бе? Какво правиш, бе, пич? Доста рязко започна, ама те барберенките ми там му унищожиха кулата и то май ще отида на работата на победа за нас, което ще е много добре. Да, направо почти си победихме, да кажем. Първа игра победа. Направо съм убеден, че печелим. Да, първа игра победа. Тук пича просто не знам, спална там, направи една силна атака и просто се отказа. Натискам директно Play Again и да се опитаме да спечелим тази игра. Така, пускаме директно Royal хоговете. Пича ни пуска Лок и Lumberjack. Но презетите ми все пак набиха някакъв демидж. Сега ще му пусна барберенки и гардове, за да убият електроджайанта на време, преди да е направил изстрел. Така, директно унищожаваме гоблинчетата. И между другото, тук не ни е набил този украинец, защото ако виждате иконката му е на украинското знаме, не ни е набил нито николко демидж на колата, което е доста добре. И сега, мисля да го атакувам директно с паркито, но не знам колко добра идея беше това, защото той ми пусна сега Мега Найт, който не е много добре, но все пак се справихме. Сега миньончетата ми дали ще могат да... Не, няма да могат да набият цялата кула, но все пак набиха доста демидж. Отивам директно да атакувам другата кула. Пускам барберенки на Evolution. Едното прасенце там тръгна да бие кулата му, което е доста добре. Моите барберенки унищожиха Lumberjack-а. Но след това умряха. Те тук гоблинчета не ми харесват, защото са на 13 левел. И няма да завърши добре, ако ги оставя да си живеят на свобода, така да кажем. Пускам тук спарки и едни миньончета. Окей, унищожихме принца. Айде, контратака. Дано да се получи. Не, брат, то ще наби един демидж. Не наби. Тук доста добре. За сега доста добре върви играта. Директно ще се опитам да спра неговия Electric Giant. И пускам едно спарки, за да може да убива всичко, което му се изпречи, като Lumberjack-а. Принца не успя да го убие от първи път, но от втория ще се справя. Така.
Отидохме на овертайм. Нека да... Аз ще си пусна миньончетата и прасетата. Това сега не знам колко е добре. Всъщност е добре, защото моите прасета набиха доста демидж. Пускам гардове. Той ми пусна Мега Найт в дясно, който е доста лошо поставен за мен. И не, това е много опасно в момента. Това е прекалено опасно. Добре, все пак успяхме да се справим някакси. Пускаме прасета. Пускам отляво едни барберианки. Електроджайанта е малко противна карта, но все пак нашите прасета успяха да унищожат неговата кула. Даже не забелязах, че се унищожили, защото се бях концентрирал върху това да убия електроджайанта, но прасетата, затова са ми любимата карта. И затова винаги ги използвам. Никога няма, може би, да ги махна от дека си. Така, пускам барберианки, ни прасета. Там да се опитаме да спрем фаеркракъра с едни гардове. Не, няма да можем. Но да, ще направя един изстрел. О, не! Пича има Хок Райдъра. Това не е никак добре. Защото нямам добра контра на Хок Райдъра. Но ще се опитвам да го спирам. Така, Firecracker ще направи някакъв демидж на кулата му. Тия тук гардове ще бъдат унищожени. Пускаме едни барберианки директно. И след това ще пусна едни хогове. Той е пусна лок, което не е много добре. Така. Прасетата ни почти му убиха кулата. И остана много малко. Нашия фаербол унищожи фаеркракъра му. Сега ще се опитам да спре Хок Райдъра. Ще направи 2 изстрела, но няма да може повече, което е добре. Има Уич, но аз пускам фаеркракър, който ще унищожи кулата му. И вече му бутнахме едната кула. И се представяме доста по-добре от него. Показваме класа, така че с този дек е възможно в това видео да достигнем до 14-та арена, каквато ни е целта. Така, прасетата там почти му набиха кулата. Неговата пека я убихме също. Фаеркракъра трябва да убие Уича, но няма да може. Добре, пускаме едни барберианки и едни хогове. Така, прасетата сега би трябвало да оставят много малко демидж неговата кула. Но този Хок Райдър тук изобщо не ми харесва. Буквално пича, брат, има една карта, с която атакува и която минава през моята защита. И тя е Хок Райдъра, но не, успя да ми бутне кулата. Но нищо, все пак мисля, че ще му бутнем неговата кула. Остана на 174 демидж. И моите прасета, то е едно праседе. Успя да му бутне кулата. И това е още една победа, която ни дава още 29 купи. Да видим още колко ни остава до достигането на 14-та арена. Че то съм достигнал, бе. Честито достигнахме 14-та арена. Даже не съм забелязал. Буквално са ни трябвали 2 победки. Това беше доста неочаквано. Айде, нека да отворим един чест.
да не се падне нова карта от арената, но малко трудничко. Да, нищо не се падна отново. Някакви скелетчета. Тук сега ще оставим тези тук пакетчета, чещата за другото видео. И тук нека вземем 100 точки, common картчета. И я да видим тук какво има фри. Някакви фри работи. Един чест, този чест го отваряме. И нищо няма ни се падне, ама все пак Електрогигант пак е нещо. Тия работи тук винаги ги купувайте. Доста са ефтини и помагат. Всеки ден ги има. Мисля, че всеки ден ги има, да. След 4 часа пак ще ги има. И това е от мен и чао!